Студиото ни вече е Кольо Трапезанов. За пореден път ви казвам в четвъртък сутрин добро утро и добре дошъл. Добро утро и на вас, добро утро на всички наши зрители и ученици, на нашите училище за здраве. Нашите зрители все повече се увеличават и това много ме радва и ще си позволя за новите зрители да съобщя телефонния номер за връзка, така, за консултации да си правим. Това е 26 70 48. Защото вчера, например, се обади една зрителка, редовна, от Зора, която ми се похвали, че е успяла да си намери такъв апарат, да го осигури и днес ме покани на среща да й дам материали, как се работи с апарата, да прочете предварително и иска да го използва максимално. И още една зрителка се обади, пък тя имаше други проблеми и каквото успях, съм доволен, че и го казах, да бъде доволна. Да кажем сега конкретно по темата за хумата, какво представлява, какви са нейните свойства, изобщо откъде идва тя? Преди това искам да ви кажа, че хумолечението не е познато добре в България. Ние знаем още от нашите баби, майки, че си миеха косите им бяха лъскави, хубави, нямаха пархути, нямаха други болести по главата и толкова знаем за нея. А тя фактически е изключително полезна за много заболявания. И едва ли има заболяване, което да не може да се лекува с хума. Най-добре изучена в Германия. Германски учени по 10-20 години са работили над хумата. Аз черпя техни знания. В Русия също така е разпространена, лекуват с хума. В България чувам, че в Габрово имало едно лекарско семейство, което работи с хума. А сега на въпроса за хумата. Тя е един минерал дълбоко в земята, който е абсолютно необходим за човешкото тяло, защото сега в почвата минералите са крайно недостатъчни и зато е необходимо на човешкото тяло. Аз искам да ви покажа. Това е парче хума, което има зеленикав или бледозеленикав цвят. Неговия състав има железен петроокис, други разни вещества и главно минерали, алуминий, титан и окиси, вода и други минерали. И затова е изключително полезна, защото това са необходими на човешкото тяло. На какво се дължат лечебните свойства на хумата? Лечебните свойства на хумата по 3 показателя са изключително полезни, каквито други лекарства нямат такива показатели. Например, тя е силно всмукваща, абсорбира болните клетки, болните места, също така не само като вода, но и като газови. Освен това, тя унищожава микробите, бацилите, което е много важно. Също така тя е и радиоактивна, но в такова количество радиоактивна, каквото е нужно на човешкото тяло. И не само, че самата тя има радиоактивност, но когато е оставена на слънце, тя приема и от слънчева радиоактивност, за да я придаде на човешкото тяло и затова е изключително полезна. Има пречистващо действие и прогонва много болести, като дава сили. Например, ще ви кажа един пример, който дават немски учени. Една немска гражданка имала рак на гърдата, обаче дълбоко, без да лечи нещо външно по нея, и тя започнала да се лекува с хума. 8 денонощия непрекъснато е подменяла лаптите на това място за рака и забелязали, че външно нищо няма, а пък по хумата има гной и разни други нечистоти, значи има силно смукващо действие и извлича нечистотиите, което никой друго лекарство не може да го свърши и затова е абсолютно и много полезна. Тя е полезна както за външно, така и за вътрешно употребление. Да кажем сега как се приготвя тя за външна употреба, за мазане, така да се каже, на популярен език. Да, за външно и за вътрешно употребление показва, че тя е необходима върху цялото тяло, може да се прилага. За външна употреба хумата трябва да се изчука обязателно с дървено чукало или пък там с дърво и да се напече, ако има слънце, да се напече, за да се увеличи лечебните свойства. Ако няма слънце, може да се ползва с малко по-слаба сила и след това трябва да се залее. Може да се залее с вода бистра, минерална, ако е по-добре. Може да се залее с ябълков оцет, което е много полезен при ставните заболявания, нещо изкълчено ставно заболяване, или пък с прясна сутрешна урина, още нагладно, към 4 часа, собствена урина, с
също така може. Но когато хумата се постави примерно в едно стъклено бурканче, тя не трябва да се покрива догоре. Малко по-ниско да остане заливката, за да може като го поеми, да стане гъста като маджун. Не трябва да бъде порядка, защото трудно ще задържи и се образува лапа. Тогава, когато се получи тази смес, се взема парче марля, защото тя е рехава тъкан и през нея хумата действа на болното място. Според големината на болното място, поставя се, сипва се хума върху марлята и то трябва да бъде по-дебела, около 2,5-3 см. Тогава смукателните способности на хумата са много по-големи, отколкото когато е тънка или само да се намаже. Прави се, загъва се, прави се като възглавничка, поставя се на болното място, след това хартия, някакъв вестник или нещо друго, или найлон може, и отгоре една кърпа, и престоя на хумата е около 3 часа. 2,5 до 3 часа, след което трябва да се смени и обязателно да се изхвърли някъде в коша или пък в кофата за смет. Да не се ползва повече. Да не се ползва, защото в нея има много микроби, бацили, има отпадъци, които да не се разнасят за други цели. И после пак нова марля и нова възглавничка и по този начин се сменят на 3 часа. Извинявам се, искам да кажа, че хумата трябва да се съхранява в стъклен съд или пък в нещо, да кажем, пахарче, такова не алуминия, а пък порцелан или така нататък, или в кутия дървена, или в кутия картонена, но не в метални съдове. Така. Сега, за какви болести може да помогне тя при външното нанасене? Да. При външна употреба са изключително много болести. Преди всичко на нещо счупено, да кажем, счупва се кост. Може да се шинира, да не се размести и постоянно да се подменят лапите върху чупеното място, за да може по-бързо да зарасне. Някъде, ако има болки в рамото, примерно някакви периартритни болки в рамото, аз имам такъв случай, един мой познат от пазара, вика, години наред вече не мога да се дигна ръката, много ме боли рамото. Попипнах го, казах къде е болното място, той ми го каза, впрочем, и му казах в този начин да си направи лапи. Правил ги около една седмица и после ми се похваля, вика, ще черпя голямо, черпене ще падне, нямам никакви болки на рамото. И изобщо на много места, например на ушите, за ушни заболявания, може лапата да се сложи върху ухото, като предварително се запълни с памук ухото. Също така трябва в коста, която е зад ухото и отзад на тила. Също така при очни заболявания, също така влияе хумата, отзад на тила се слага възглавничката и на слепоочията допълнително, за да въздейства. Примерно, ако гърлото го боли някой, може да налапа парче хума, то се остава в гърлото, той диша през носа и след известно време трябва да се изплюи навънка, не да се поеми навътре. Тогава, когато хумата вече е взимала болните клетки от болното гърло, и така на много места. Може и разширени вени, също така болки в коляното. Изобщо има много широко действие. За вътрешна употреба, как пък трябва да се приготви хумата? Да, за външна употреба има още много неща, които може да се кажат. За вътрешна употреба хумата пак трябва да се изчука, да се напече на слънцето, колкото е по-ситно, и да се постави в половин чаша вода, хубаво чиста минерална вода. Може да се започне с половин чайна лъжичка, да се разбърква в разстояние на 3-4 часа от време на време, да може водата да вземе хубавото от хумата, полезното, и след това, за да се изпробва чувствителността на стомаха, може да се пие не само вода, когато хумата е утаена. И ако не влияе на стомаха, значи стомаха е здрав, няма така раздразнителност, може да се разбърка и да се изпие до края мътното, напълно трябва да бъдат спокойни. Тоест става с такава плътност като боза, така ли да ви разбера? Да, точно така, като боза. Даже ако остане по чашката още малко водичка и го изпиете до края, това влияе много добре на стомаха и червата. Това е принципа. Може да се почне от половин чайна лъжичка и да се стигне до 3 чайни лъжички, но да стане постепенно, да привикне организма. Даже източниците, немските източници дават, че и за бебета да се дава, не е вредно
за да може да им се чистят червата, диарии да нямат и така. При какви други вътрешни заболявания помага хумата? Ами хумата помага при артериосклероза, също така при нерви, стомашни заболявания, чревни заболявания. Примерно при простуда може да се сложат лапи тук на гърдите отпред от хума или пак да се пие хума, да може да действа по двоен начин и чрез лапите, и чрез кръвта. Също така помага и други вътрешни диария, ако има човек, нещо разстройство, изобщо вътрешни заболявания, чрез пиене по този начин на хумата. А има ли опасност тя да навреди? Не са констатирани вредно въздействие на хумата, напротив, много полезна. Сега не трябва да се яде нещо, ако се поглъща суха, защото може да полепне, нали, по черва и така нататък. Тоест много е важно как се приготвя преди това. Трябва да се пие с вода, в разредено състояние, за да може по-добре да въздейства на червата и да няма опасност от залепване върху стомаха, което по-трудно става после самото разлепване, самото очистване. В началото на разговора ни казахте за едно време и за това как се е ползвала тя. Може ли хумата да влияе разкрасяващо, подмладяващо, като козметичен продукт да се ползва? Много правилен въпрос. Не напразно нашите баби и майки са ползвали за косата. Това е абсолютно, може да се повтори, да се мие косата просто с хумена каша и след това да се измива с хладка вода. Но освен това може да се намаже лицето с хума, да се изчака известно време и след това да се измие с лимонов сок, тогава, когато това е безвредно. Ако кожата е суха, трябва да се намаже с зехтин. Тя е много приятна мазнина, за да може хумата да стане така, лицето да стане гладко. Освен това, хумата примахва и бръчки. И да ви кажа, че най-хубавата паста за зъби е хумата. Разтворете хума в водичка, сложете върху четката, измийте зъбите, да видите колко хубаво ще се измият. Ще ви помогне на пародонтоза, на стягане на венците и изплювате, разбира се, не я поклащате, но е много приятна за възприемане като зъбна паста. Другата част от нашия разговор е свързан с лечебното свойство на ябълките и ябълковия оцет. Да, изключително полезна тема и много също така лечебна, да се използват витамините и действието на ябълката. Преди всичко ябълката съдържа пектин, а пектина действа противомикробно, противобацилно и изчиства тялото от токсини и зато и някъде прочетах и е съвсем правилно, че ябълката е метлата на организма, защото като се консумира, заедно се изчистват бацилите. И веднъж срещнах един мой приятел, който вика, купил си 150 кг метли, значи да си ябълки, за да си изчисти организма. И това е за ябълката, но още по-полезно е да се прави ябълков оцет. Как можем сами да си приготвим ябълков оцет? Да, ще ви кажа една технология да се направи по немска рецепта, защото те изследват много тия действият на ябълката. Обикновено се прави с вода, с захар и така нататък, а лечебният ябълков оцет се прави без вода, без захар, просто ябълките да нямат гнило. Всичко останало, дръжки, семки, нарязва се на филийки, смила се на машинка за месо, притиска се в широк съд, за да пусне като джибрите, за да пусне сок и стои примерно 10 на дена, 15, която приври вече се почувства като джибрите, трябва да се изтиска с машинка, с марля, с кърпа, хубаво да се изтиска, да се отдели сока. Сока се поставя на топло, сега е зимно време, може край печката, в някой дамажа на буркан. Ако му се сложи оцетна гъба, има такива, още се ускорява така киселината и това стои още 10 на 20 дена и става изключително полезно лекарство за всичко, което е нужно на тялото. И кои са основните лечебни свойства на ябълковия оцет? Как се използва? Да, правилно. Лечебните свойства на ябълката са много широки. Тя се използва преди всичко като една енергийна напитка. Тя дава много енергия на човешкото тяло, като се вземе чаша вода, 2 чайни лъжички от оцета и 2 чайни лъжички мед. Обърква се добре и се изпива, особено така, 2-3 пъти човек да пие през дена, е изключително полезно, защото някога, когато са воювали, нашите основатели на държавата още са давали на войниците преди да влезат в бой,
тази енергийна напитка, за да бъдат по-устойчиви в боя. Но ябълковия оцет е много полезен за отслабване, да кажем. Има много, които желаят да намалят килограмите. Разреден ябълков оцет или, както ви казах, но без меда, 2 чайни лъжички с чаша вода се изпива преди ядене. Това е една леко питие, така киселинно, което намалява килограмите. Ябълковият оцет е много полезен за отпускане на мускулите. Много хора казват, свиха ми се мускулите и се чудят на къде да се обърнат и как да го отстранят. Достатъчно е да напоят един памук с този оцет, да се намажат мускулите, не повече от минута, мускулите напълно се отпускат и затова е изключително полезен и за тази цел. При хронична умора също така помага. Болест на устата трябва да се плакне. За сваляне на температурата също е полезен, защото знаем още от някога, че на челото се слага парцал натопен в оцет. Ябълковият оцет е още по-полезен. А когато има температура при грипно време или настинка, така, трябва да се напоят чорапите с ябълков оцет и да се обуят и човек да спи с вълнени чорапи, напоени с ябълков оцет. Но важно е сами да си приготвим оцета, а не да е купен от магазина, така ли? Да, няма гаранция там как са го правили, що са го правили, няма ли есенция, която да прилича да наподобява оцета. Така, добре, каква ще бъде следващата тема на нашия разговор? Считаме за важна. Следващата тема ще бъде 4 стъпки към здравето според Пол Брек. Кой е Пол Брек? Той е международен диетолог, написал книгата за здравословен начин на живот, разпространена в 30 милиона екземпляра. Имаме. По нея ще разговаряме какво е нужно, за да бъдем здрави. Добре, това ще го разберем следващия път. Благодаря ви за това участие. Уважаеми зрители, предаването ни Училище за здраве можете да гледате всеки четвъртък сутрин от 8:30 и повторението в петък след обед от 16:30. Сега ви желаем хубав ден.